Само се махне, заклевам се. Се сърда. Да бе, само се махне, заклевам се. Търсим те тука като луда. Знаеш ли какво да напишеш? О. Чакай. Да свържем ли към колонката? Свържи. Къде? Е, там е колонката. Дай, дай, дай да се пие, дай да се пие, але ке че ги лиле мене да се ние, чай шукарие, чай шукарие, а ги ле ги ли мене цаме се не дале, тртак, тртак, даки, даки, да, тртак, тртак, дай нега да, тртак, тртак, дай нега да, тртак, тртак, дай чека на, гучи, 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 ме, гучи, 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 ме, тртаки, тртаки, дай ти кажа, пръцаки, пръцаки, дай ти кажа, гучи, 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 ме, пъци, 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 ме, тртак, тртак, дай ти кана, Red Bull, секси бул, апокей, Red Bull, секси бул, апокей, тупор, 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 джа, джа, лаки, джа, джа, тупор, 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 джа, джа, лаки, джа, джа, Red Bull, секси бул, апокей, Red Bull, секси бул, апокей, тупор, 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 и, зир, изи, изи, дор, тупор, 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 и, зи, изи, дор, лаки бу, лаки баречича, лаки бу, лаки баречича, о, е, тупор, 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 изи, дор, изи, дор, тупор, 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 лаки джа, бу, лаки баречича. Добре, чекай сега да ти намерам хубава песен. Коя песен искаш да пусна? Хубаво ли играем? Да, сега ще видим как ще играеш с това песен. Виж ли това? Кое? Кое бе? Ето това. Това снимка с това снимка. Е това, виж. Ама сега да, ще ти кажа как да пишеш. Дай. Чак. Ето така. Как? Той ще напиша в чата. Текно пара ремикс. Кво? Текно пара, пара ремикс. Дай на мен да го напиша. Текно. Ами диктувайте. Типа не знаеш. Виж. Не мога да видя, много малки букви има. Дай. Хубав ли е този кючек? Не е кючек, това е нежна песен, ама много хубава. Ама чакайте ми да хубаво, че е текно. Маните лайк ви е. Абе тръси надоле, тръси. Текно. Видите ли ще ви кажам, така е по... По-сексуално пойке ке ве пали неголи во танга, вервайте. Така по-кратко пойке ке ве пали неголи во танга. И шо ке видите по танга и толку, шо бутон, глупо. А вака пойке ке е оно. По-яко е вака, вервайте ме. Ето го, ето го. Што говориш така за мене? Повеше ще ги палим. По-ше ги палим. Не, защото казва танга, танга, аз му казвам да не търся такива работи, защото е тъпо, разбираш? Танга нема. Това тук не е за танги. Та, ако искаш зато... танга, влизаш по форма и готово. А ти на мен ли ми го казваш това? Ани, ето го. Не на тебе. На тия къде пише. Па и аз му говорам това, ще е тъпа, така е по-хубаво и по-добре изглежда. Иде, беби, това е много хубаво, вярвай ми. Играем, а? Чакай, че нямаме интернет. Не, не се чува нищо още. Няма интернет. GRM Records. Е, интернета как се пира, бе, човек. Може ли да пускаш? Ти можеш ли да пускаш музика?
Ама от при мен ще няма добре да се чува. Е, ние Защото нямаме съм много на интернет. това, бе. Еми връщай я малко, повратя се назад малко песента и пушни я пак. Идваме. Първо аз те виждам, после аз. Абе, пущите музиката, ме! Не, не, остави я тая, ама това си игра хубава с газа, разбираш. Трябва да уживаш в това. Пробвай, пробвай! Автомат. Не мога, не съм свикнала на такива неща да играя. Добре, айде някой чочек пушни. Пушни го чочек спирката! Спирката чочек! Чакай! Е, това може ли? Не, не, спирката! Няма такъв кючек, не ми излиза. Айде, може. Пусни го. Почна вече да се ебаваш. Демек, какво напред свърши, Демек? Ритко. Извинявай. Извинявай. Какво направи? Не можех да се въздържа, извинявай. Маската май не. Просто само извинявай. С маската май ме харесваше повече. Просто само ми прости и това, извинявай, не можех да се въздържа. Прощавам ти. Ще може ли да играем двамата си? Ти с мен, що не играме преди малко? Е, исках да си направим кефа първо. Може ли сега да играем? Ами да ще играем. Айде, ставай. На коя песен? На истата ще играем. На същата песен, да? Да. Да. Много хубаво, че е вкусно.
Рико, ще играеш ли? Добре. Айде, пускай го. Янко! Хубаво ли е? Ритко. Ела те. Ела, ела, ела. Тя. Не иска да дойде. Абе, да те попитам тебе нещо. Ела, няма да те пускам. Айде, чакай Ритко. Да те попитам. Чакай. Кажи. Абе, няма ли спие детето там? Как пускате музика? Идва сега, ще дойде момичето, е сега чакай. Е, айде чакам аз. Та ще играе ли? Не, тя не играе. Е, па нека не идва. Ще ни прави компания. Е, не искам така аз. Кажи за какво да си говорим. Виж нещо да ти кажа. Говорехме си какво си говорехме, аз си направи в кефа и вече не ме занимаваш. Си го издръках аз. Вече скучна е. Свърших вече на нея.